Приятелите на света, врагове са на духа, те принасят дарове, но Бог то ще ги презре. Приятелите на света, врагове са на духа, те принасят дарове, но Бог то ще ги презре. Чуй ме, Боже, святи Ти, и небето отвори. Ти си Бог на вечността, Ти си Бог на святостта. Чуй ме, Боже, святи Ти, и небето отвори. Ти си Бог на вечността, Ти си Бог на святостта. При това аз променям на съдба, от сега и до века. Различи се от света. При това аз променям на съдба, от сега и до века. Различи се от света. Чуй ме, Боже, святи Ти, и небето отвори. Ти си Бог на вечността, Ти си Бог на святостта. Чуй ме, Боже, святи Ти, и небето отвори. Ти си Бог на вечността, Ти си Бог на святостта. Мнозина от вас бяха в тиха молитва. Това е прекрасно. Тихата молитва сякаш дава свобода в сърцето, сякаш освобождава човешките мисли, сякаш те освобождава от товара на ежедневието, сякаш разтоварва от теб нещо, което ти цял ден днеска може би си се сблъсквал с това нещо. Ще ви помоля да се изправите. Да видиш отвън качелите, благодаря Ти и нека да се помолим тази вечер. Нека да дадем слава на името на нашия Господ. Боже, святи, праведни и велики, ние нямаме думи да изкажем благодарността си към Теб. За това, че Ти си Бог всемогъщ, Бог мил, Бог, който правиш чудеса, Бог, който всеки ден простираш могъщата си ръка върху нас, Бог, който винаги иска да ни се открие и Бог, който желае дълбоко ние да се приближим до Него. Ти си всемогъщ Бог и ние Ти благодарим за това. Боже, тази вечер ние сме дошли, за да се срещнем с Теб. И аз вярвам тази вечер, че всички ние ще преживеем едно прекрасно общение с Теб. Защото, Боже мой, Ти си Бог верен, Ти си Бог, който си се обещал, Ти си Бог, който си казал в святото си Слово: дойдете при мен, всички оттрудени и обременени. Ние идваме при Теб, ето ние сме дошли, обременени от ежедневието, обременени от този свят. Ти казваш: при мен ще намерите покой на душите си.
ето сега, ние дойдохме, за да намерим покой на душите си. Ние вярваме на това Слово, защото това Слово не е човешко Слово, това Слово е свято, божествено Слово, което слиза от небето. Господи, изпълни ни с вяра тази вечер. Изпълни ни с вяра, че Ти си между нас. Боже мой, наскоро ние сме говорили върху едно слово, уморени от живота. Наскоро ние разбрахме, че понякога и повечето случаи, ежедневието, умората от живота рефлектира върху духовния живот. Затова те моля тази вечер, помогни на всички, които се нуждаят от Теб. Моля Ти, изпълни сърцата им с вяра, че Ти си жив Господ, че Ти знаеш всичко това, което става с тях. Ти знаеш всичко това, което става около тях. Нека никой от нас да не губим надеждата в Теб, защото Ти си Бог, Ти си верен. Ти никога, Господи Боже мой, няма да останеш неверен, защото Ти си Бог, който си създал всичко това, което виждаме и това, което не виждаме, защото Ти си Бог, който си казал, че Твоята милост ще трае до века. И ние вярваме тази вечер, че Твоята милост е с нас и в нас. И тя ще бъде върху нас, защото Ти, Боже мой, си се обещал и ние вярваме на Това обещание. Татко мой, тази вечер те моля да благословиш песните и нека да пеем песни, нека да дойде вода в духът ни, за да можем да Те прославим. Предаваме служението, всичко в Твоята благословена десница. Благослови всички онези, които ще гледат това предаване и Те моля, Боже, нека това, което правим в тази църква, да даде плод. И нека, Господи Боже мой, нека да се присъединят души към Небесното Царство, души за спасение. За всичко моля тази вечер и благодаря, не че заслужаваме, но в името на Исус, в скъпата жертва на святия Господ и Спасител. И нека да бъде волята Твоя, Отче. Амин. Амин. Можете да седнете, брати и сестри. Данчо, нека да изчакаме малко, докато... Изчакаме. На Данчо можем да пеем. Намеря ли кого за моята душа? Без Твоята кръв, която се проля на кръста, ще намеря ли кого за моята душа? Без Твоята кръв, която се проля на кръста, аз прося милост, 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 милост за мен. Аз прося милост, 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 милост за мен, че душата ми не може да живее без Христа. Не може да живее без Христа. Върни ме към живот, върни ме към живот. Живот с Теб, живот с Теб, живот с Теб на небе. Живот с Теб, живот с Теб
за мен от тази за моята душа, за твоята кръв, която се проля на кръста. Дай за мен от тази кръв, за моята душа, за твоята кръв, която се проля на кръста. Аз прося милост, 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 милост за мен. Аз прося милост, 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 милост за мен, че душата ми тя не може да живее без Христа, че душата ми тя не може да живее без Христа. Върни ме към живот, върни ме към живот. Живот с теб, живот с теб, живот с теб на небе. Живот с теб, живот с теб, живот с теб на небе. Molinato deva increpinesma, dai vitoro signor Buslavo. Tutte racidina, tutte upovina, всичко сега дева да лаге. По живота с девла си дере бастенде, туте ме гаваме. Чистото живина, чистото дишина, всичко чисто те ме гера. Te bastete, págame de buca, ya na vakaj na pomišljine. Tu te račinina, tu te ljubovina, всичко сега te vazavage. O života s neba si tere, tu te me gavate. Чисто те живина, чисто те тишина,
знам, всичко чисто тебе гледам. Нищо не заслужи на мен от Теб, Исусе. Всичко по милост десна, кай Ти любов си вари. Всичко по милост десна, кай Ти любов си вари. Ту сила деман Исусе, те вари на манате. Тотром ме право девла те пира, дайте на отклони нама. Тотром ме право девла те пира, дайте на отклони нама. Tu sila demani Isuse, te bori na manate. Totrom me bravo devla te pira, dajte na otkloni nama. Totrom me bravo devla te pira, dajte na otkloni nama. Нищо не заслужи да ме одевна Исусе. Всичко по милост десна, кай Ти любов си вари. Всичко по милост десна, кай Ти любов си вари.
Данчо, след молитвата може да изпеем една песен по-хвалебствена, по-жива? Да. Хайде, избирай докато се молим. Боже, моля те тази вечер да благословиш това слово, което имаш за всички нас. Моля ти се, Боже, да помогнеш на всички, които присъстваме тази вечер тук на това място. Да ни дадеш желание да отворим сърцата си. Господи Боже мой, нека това, което имаш тази вечер за нас, моля те, нека наистина да го разберем. И наистина да осъзнаем голямата ти загриженост за нас, че ти искаш ние да се получаваме от Словото ти. Словото, това са твои думи, святи думи. И всеки онзи, който проумее думите ти, и всеки онзи, който разбере думите ти, и всеки онзи, който допусне думите ти да паднат в сърцето му, Господи, той ще бъде благословен човек. Защото ти казваш в Словото си. И аз вярвам с цялото си сърце. Затова тази вечер, Господи, моля те, помогни на всяко едно сърце. Нека да бъде отворено наистина за теб. Много пъти сърцата са ни затворени. И за това, Боже мой, тази вечер ние те умоляваме да ни дадеш желание за това. Понякога сякаш и желание нямаме да отворим сърцата си за Слово. А Словото ти, Господи, е живо и деятелно Слово. Словото ти е по-остро от меч. Меч, който може да прониже душата, духът, мозъка, ставите, Господи. Боже, нека да позволим тази вечер. Нека Словото наистина да прореже в нас всичко това, което е Твоята воля. Предаваме всичко в Твоята благословена десница. Вярваме в Тебе, Господарю, наш като наш всемогъщ и мил Бог. Отдавам слава на Теб, защото си всемогъщ наш мил баща. А ние сме Твои синове и дъщери. И тази вечер, Господи Боже, благодаря Ти, че Ти ще дадеш храна на Твоите синове и дъщери. Моля Те, нека да я приемем и нека да растем в познание на Твоята воля, Татко. Благослови всички мои брати и сестри, всички онези, които ще гледат това предаване. Моля Те, нека Словото Ти да ги докосне и нека, Боже мой, наистина да разберем волята Ти тази вечер за нас. За всичко моля и благодаря в името на Исус. Святи Душе, вземи власт и контрол, Татко мой, защото Ти си нашия всемогъщ и мил утешител. Покланяме се пред Твоята святост. В името на Исус благодаря за всичко. Амин. Амин. Алелуя. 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 Namankame o barvalipe, namankame o zemnoate, me mankav deva tu sarte ova, tu ke deva me te slušina. Namankame o barvalipe, namankame o zemnoate, me manca devla tu sarte ova, tu ke devla me te slušina. Devla Isuse ela akala moro vogori tu te čistine spere bezeka tu te prostines. Nevo manuš man tu te keres. Devla Isuse ela akala moro vogori tu te čistine spere bezeka tu te
prostines, nemo manush matu te querer. Съберете се, братя и сестри, съберете се, вие праведни, че нашия верен мил баща идва да грабне своите чада. Съберете се, братя и сестри, съберете се, вие праведни, че нашия верен мил баща идва да грабне своите чада. Господи Христе, ти на сега моята душа, ти да промениш моите грехове, ти да ми простиш, но християнин мен да сътвориш. Господи Христе, елати сега моята душа, ти да промениш моите грехове, ти да ми простиш, но християнин мен да сътвориш. Амин. Благословен да бъде Господ. Даваме слава на Господ за тази прекрасна песен. Брати и сестри, готови ли сме за Словото тази вечер? Да. Искам да ви кажа, всички онези, които в неделя ще ходят на София, ще ви моля да си носите Библите. Да не ги забравим. Така че тази вечер нека да кажем нашата изповед. Може да седнеш, Чедо. Чакам ви. Дигнете високо Библите и повтаряйте тази вечер след мен. Това е моята Библия. Това е моята Библия. Аз мога да направя. Аз мога да направя Това, което тя казва, че мога да направя. това, което тя казва, че мога да направя. Днес ще бъда получаван в Божието Слово. Днес ще бъда получаван Божието Слово. Умът ми е бдителен. Умът ми е бдителен. Аз никога няма да бъда същия. Аз никога няма да бъда същия. Никога, никога, никога. Никога, никога, никога. Аз никога няма да бъда същия. Аз никога няма да бъда същия. В името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Благодаря ви, брати и сестри. Ще помоля отзад децата. Жено, би отишла там да седнеш, ако обича, а Васко е там. Айде, Васе, виж там с дечицата. Брати и сестри, искам тази вечер всички вие да бъдете внимателни и да чуете това, което Бог има тази вечер като вест за всички нас. Така че ако някой се отклони вниманието, сигурно от тук се вижда всичко и няма да го изобличавам, но просто ще кажа, че трябва да обърнем внимание на това, което Бог иска тази вечер да направи. Не знам дали има някой, който да обича тъмнината повече от светлината. Говориме за хората. Ако питате един слепец, който никога не е видял светлината, ако го питате как си обясняваш светлината, какво е твоето разбиране за светлината, мислите ли, че той може да ви отговори? Не. Категорично не. И знаете ли коя е причината? Причината е, че той никога не е виждал светлината.
той няма представа какво означава думата светлина. Ако го питате какво означава тъмнината, той ще обясни много по-добре от вас тъмнината. И той ще обясни подробно. Защото един сляп човек не е в тъмнина, той е в мрак. Спомням си един човек, който не е вече между живите, бивш пастор, който е ослепял. И на едно събиране аз лично чух от него нещо, което ме трогна. Той каза: ако не съм християнин, ще сложа край на живота си. Не се търпи това. Човека, преди да ослепее, той знаеше, познаваше какво означава светлината. И когато ослепя човека, за него това беше ужас. За него това беше трагедия. И той много ясно подчерта: ако не съм християнин, аз ще сложа край на живота си. Ужасно нещо е, казва тъмнината. Ужасно нещо е да изкарваш живота си в тъмнина. Брати и сестри, защо започнах с тези думи? Това не е увода на нашата тема, но то е тясно свързано с това, което тази вечер Бог иска да ви разкрие. Тази вечер ще говорим за празни думи и несмислени слова. Празни думи и несмислени слова. Темата сякаш е тясно свързана с това, което досега съм ви казал. Празни думи и несмислени слова. Тоест, светлина и тъмнина. Но нека да видим какво иска да ни говори Господ в Словото си тази вечер. В Матей, 13 глава, 19 стих, чуйте какво ни казва тук свещеното писание. При всеки, който чува словото на царството и не го разбира, идва лукавия и грабва посиятото в сърцето му. Чувате ли нещо тази вечер? Идва лукавия и грабва посиятото. Още веднъж ще го прочета. При всеки, който чува словото на царството, вие тази вечер какво чувате? Словото на царство. Кажете: аз тази вечер чувам за словото на царството. Амин. Всички вие, включително и аз, ако че ни проповядвам тази вечер, и аз чувам за словото на царството Божие. Но сега Исус нещо, брат Васко, говори. Нещо казва Исус на учениците си. Тази сцена се развива, когато Исус остана с учениците си насаме и учениците му го попитаха: я ни кажи какво означаваше онова, което ти си казал на народа за притчата за сеяча. И Исус им обясни. Цитирам ви само част от притчата. При всеки, който чува, обърнете внимание, при всеки, много е важно това да го разберете тази вечер, мои брати и сестри. При всеки, който чува словото на царството, при всеки, тук не изключва пастор, тук не изключва проповедник, тук не изключва духовен съвет, тук не изключва деца, младежи, възрастни. Не! Исус казва: при всеки, който чува. Вие отзад чувате ли, момичета? Ани, дайте ми някакъв начин чувате. Стефи, дайте ми някакъв знак. Стефи, яй ти. Били ли вие отзад? Чувате ли? Казва при всеки. И малките деца чуват сега кое е? Божието Слово.
чуват за Божието царство. Обаче обърнете внимание, тук има нещо, което трябва да го открием. Много е важно тази вечер. Сестра Наде, при всеки, който чува Словото на царството и не го разбира, идва кой? Идва дявола! Разбирате ли нещо тази вечер? Всеки, който чува, но не го разбира. И аз искам тази вечер с Божия благодат всички вие да разберете това Слово. Така че ще го опростя това Слово до такава степен, че за да може всички да го разберат. Защото ако вие не го разберете, каква опасност има? Да дойде лукавия и да го грабне. И такива, каквито сме дошли, такива ще отидем. И вижте, няма просперитет в духовен аспект. Няма растеж в духовен аспект. Защо? Идваме тук, но понеже не разбираме Божието Слово, идва лукавия, грабва го от нас и ние си отиваме какво? Празни. Ние си отиваме празни. Без нищо да разберем за Божието царство. А какво е Божието царство? Божието царство не е ядене и пиене. Божието царство е сила. Божието царство е вечен живот. И тази вечер Бог иска вие да просперирате. Бог иска тази вечер вие да разберете Неговата воля. И моля ви се, онези, които нямат желание, не дайте да пречите на другите. Защото Библията така говори, бе, сестра Наде. Казва, че някои са чули и са допуснали Божието Слово да попадне в тях. И това Слово даде плод. А онези, които само са го чули, но не са допуснали да ги трансформира, не са допуснали да ги преобрази, казва, дойде кой? Дойде дявола. За съжаление, дявола много пъти в църквите идва и грабва семето. Я представете си сега, ако вие сеете, сега напролет се сее, но ако от някъде дойдат много птици и изкълват посятото, ще има ли реколта? Не. Ама няма да има реколта. Разбирате ли защо няма реколта в духовен аспект? Защо няма растеж? Защото семето не покълва. Семето не попада в почвата. Моля ви се в Христово име. Моля ви, допуснете Божието Слово да попадне във вашите сърца. В противен случай вие няма да растете. В противен случай няма да сте силни християни. Допуснете го. Някой ще каже, братко, как да го допуснем това Слово? Ами тази вечер точно това ще разглеждаме. Как всъщност ние можем да допуснем това Слово, това семе да покълне и да започне да расте, да даде плод. Така че, чуйте сега, като уводни стихове, върху които ще размишляваме тази вечер, в Матей 12 глава, 33 до 37 стихове. Чуйте какво казва Господ. Казах Матей 12 глава, 33 до 37 стихове. Или направете дървото добро и плода му добър, или направете дървото лошо и плода му лош. Защото по плода се познава дървото. И сега, рожби ехидни, как може да говорите добро, като сте зли? Защото от онова, което препълва сърцето, говорят устата. Добрият човек от доброто си съкровище изважда добри неща, а злият човек от злото си съкровище изважда зли неща. И казвам, че за всяка празна дума човеците ще отговарят в съдния ден. Защото от думите си ще се оправдаеш и от думите си ще се осъдиш. Тази вечер Бог посява едно слово. И това слово е празни думи и несмислени слова. И Бог иска да ни научи като църква в тази сфера.
Какво означава празни думи и несмислени слова? Всички вие, които допуснете това слово да попадне във вашите сърца, то тогава ще даде плод и вие ще знаете какво означава празни думи и какво означава несмислени слова. Какъв ще бъде резултатът от празните думи? Какъв ще бъде резултатът от несмислените слова? Така че Бог тази вечер иска да ви изгради като духовни личности. Знам, че някой ще допусне тази вечер семето да попадне. Знам го това. Няма начин. Библията го казва, и аз знам. Но знам, че ще има хора, които ще затварят сърцата си. Много пъти аз употребявам една дума и казвам, защо има силни християни, защо има и слаби християни? Какъв е проблема? Едните по-грамотни ли са? Ами едните по-дълги години ли са в църквата? Не, това не е проблем. Аз днес говорих с моята съпруга нещо, което искам да го споделям и с вас. На мене ми стана топло, на вас не знам. Гаси ме. Отзад как е, Васко? Текста. Добре. Гаси ме тогава, хайде. Някои хора, които са от дълги години в вярата. Хора, които ходят в духа. Вижте, казвам го това с една единствена цел. Бог ми е свидетел. Отдавам славата само на Господ за това, което сега ще ви кажа. Но хора, които са от дълги години в вярата и хора, които ходят в духа от дълги години, и аз казвам, Боже, добре, за това време прекарано в църквата, за това време прекарано с теб, доколко са израснали тези хора? Доколко са израснали? Има хора, които за кратко време, за много кратко време са израснали в духа. И даже можех да кажа, че сякаш тези хора вървят много по-бързо, с по-голямо темпо от тези, които са от дълги години. И аз казвам, защо? Коя е причината? Причината е, Словото Божие не се допуска да попадне къде? Ето това е причината. Всеки онзи, който допусне Словото Божие да попадне в него, Словото Божие произвежда живот, произвежда, дава духовна сила, дава духовен просперитет, променя човека, неговото виждане, неговото гледище, неговото разбиране. Всичко това се променя. Няма нищо общо с това, което някога е преживял. Разбирате ли? Така че тази вечер Бог иска да ни каже нещо много ясно и много точно. След малко ние ще се върнем пак на тези стихове и ще дадем по-обширно обяснение. Но искам нещо тази вечер църквата да знае. Искам нещо тази вечер моите брати и сестри да разберат. И ви моля, това, което ще ви кажа и ще чуете, не искам да го забравите. Когато и да ме попитам, вие да го кажете. Когато и да ме попитам, вие да ми отговорите. В 1 Коринтянам 4 глава 14 и 15 стихове. Първото послание на апостол Павел към Коринтяните, 4 глава 14 и 15 стихове се казва: не пиша това, за да ви посрамя, но да ви увещая като любезни мои чада. 15 стих. Защото, точно така, защото ако имате 10 хиляди наставници или проповедници в Христа, пак мнозина бащи нямате. Понеже аз ви родих в Христа Исуса чрез благовестието за Исус. Хайде ще се опитам да го обясна по-разбираемо. И така, сестра Деси? Добре. Вижте, 14 стих казва: не пиша това, за да ви посрамя, но да ви увещая като любезни мои чада. Апостол Павел нарича християните как? Чада. Той ги нарича чада. Защо чада? Ами защото той ги има като чада. Откъде изхождам, че той ги има като чада? Ами ето вижте откъде изхождам. 15 стих казва: защото ако имате десетки хиляди наставници или десетки хиляди проповедници, вижте тук на това място
Може всяка седмица да дойдат хора и да ви проповядват. Но те ще ви проповядват и ще си отидат. Може всеки ден да имаме събиране и всеки ден да се сменява тук проповедниците. Но апостол Павел казва: слушайте бе, хора, слушайте бе, коринтияни, и десетки хиляди проповедници, ако имат. Искам да ви кажа, пак мнозина бащи нямате, имате само един. Един баща. Не, той не говори за Исус Христос. Той говори за себе си. И знаете ли защо? Знаете ли защо? Защото преди малко той ги нарече как? Чада. Той казваше: ще дойде някой тук и ще ни проповядва. Но до толкова. Но аз съм, казва там, и аз се грижа за вас. Аз съм този, който всеки ден виждам вашите нужди. Аз съм този, който всеки ден се моли за вас. Аз съм този, който всеки ден искам от Бога откровение за вас. Аз съм вашия баща. И един баща е загрижен за кого? За децата си. Искам да ви кажа, аз съм загрижен за вас. Някой ще каже: ти си духовен баща. Да, аз съм ваш духовен баща. Защото аз се грижа за вас. И аз искам да ви дам правилни слова. Аз искам да ви насърчавам в истината. Аз искам Бог да ви даде просветление и разбиране, за да може да пораснете в духа, да станете силни, мъжествени християни. Това е. Ако отида в някоя църква, може да подготви едно слово, хората да кажат: ле, какъв е този оратор. Да, всеки може да го направи. Като седнеш 3 дена върху едно слово, знаеш ли, ще го направиш, хората ще се чудят. Но вижте, след това слово аз се прибирам и грижата кой я има? Другият пастор. Техният пастор. Да. Затова апостол Павел иска да каже тази вечер: всеки един, който е с претенциите, че е баща, той трябва да има и грижата. И затова тази вечер аз имам грижата да ви обясня Божието Слово, Божията воля за вас. Защо? Защото преди малко вие чухте нещо, че при всеки онзи, който слуша Божието Слово, който чува и не го допусне да падне в сърцето му, идва лукавия. И аз като ваш духовен баща ви казвам: моля ви се, не допускайте дявола да вземе посиятото тази вечер. Това, което Бог ще посее във вашите сърца, не го допускайте. Ако вие допуснете това, това означава, че няма да има какво? Няма да има растеж. Няма да има плод във вас. И сега, нека да се върнем на уводните стихове. 33 стих казва брат Методи: или направете дървото добро и плода му добър, или направете дървото лошо и плода му лош. 36 стих: и казвам ви, че за всяка празна дума, която кажат човеците, ще отговарят съдния ден. И сега аз вас, като ваш духовен баща, искам да ви кажа, че всички вие, включително и аз, един ден ще отговаряме в съдния ден за всичко това, което говорим, което правим, което вършим. И аз съм задължен тази вечер да ви кажа истината от Божието Слово. Онова нещо, от което Бог иска да ви предпази, и онова нещо, от което Бог иска да стоите далеч. И Бог тази вечер иска да ви даде нещо. Нещо да разберете, нещо да познаете, нещо да асимилирате, нещо да го вложите вътре в сърцата си. И аз ви моля тази вечер, допуснете това слово, допуснете това жито, това зрънце да попадне във вас. Какво откриваме в 33 стих? Не може да се разбере дървото дали е добро или лошо. Не може да се разбере. Исус казва, дървото Исус илюстрира тъй наречените християни. Това дърво е символ на тъй наречените Христови последователи. На тъй наречените последователи на Исус, на тъй наречените ученици на Исус.
Исус казва, вие ме следвате. Вие изповядвате моето име. Но не може да се разбере дали сте добро дърво или сте лошо дърво. Дали давате добър плод или давате лош плод. Защо? Тази вечер говориме празни думи и несмислени слова. И сега, защо ви го казвам това? Чуйте един цитат. Умолявам ви, отворете си ушите. Сестра Минки, чуваш ли? Благодаря ти, сестра ми. Несмислените слова или думи и празнословието са признак на едно повърхностно християнство. Чувате ли нещо? Да. Това е нещо, което е много важно за нас да го разберем. Тоест, Исус казва, връщаме се на стиха, не може да се разбере дървото дали е добро или дали е лошо. Дали има добър плод или не. Коя е причината, бе, страната? Ето, чуйте сега. Несмислените слова и празнословието са признак на едно повърхностно християнство. Хайде сега един пример искам да ви дам. Един пастор е станал сутринта рано, бил е на плаж със семейството си, но е станал по-рано от човека сутринта и е решил така да се поразходи малко из крайбрежието на морето и да си размишлява. И в един момент към него се приближава един друг човек. Срещат се двамата, понеже сигурно е било по-рано сутринта, и са се поздравили. И този човек, който е поздравил пастора, се обърнал с думите: о, господине, те не се познават. Те са от различни провинции, но и двамата са били християни, но не се познават. О, казва господин, изглежда днес деня ще бъде прекрасен. Тогава този пастор се обърнал и каза: да, и аз така вярвам, че деня ще бъде много прекрасен, защото по всичко личи, има изглед, че времето ще бъде хубаво. И тогава този човек се обръща към пастора и казва: о, днес тук на това място ще има много красиви жени. И казва: много красиви. И той започва вече да си съчинява. Казва: с хубавите бански. И казва: ние ще си сложим очилата. И казва: и от очилата ще си ги гледаме. Но сега в един момент казва: извинете, вие откъде сте? И той казва: аз съм от еди къде си, аз съм пастор и съм служител на тази църква, на една църква. На другия не му прави впечатление, казва: о, брат! Обърнете внимание, о, брат! И аз съм служител! И аз имам служба в църквата! Тогава знаете ли кому отговорил пастора? Ти не си никакъв служител. Ти си, казва, изверг. Ти си по-лош от Сатана. Казва: в коя църква служиш? Кажи ми да се обадя на пастора ти. Как може, казва, такава реч? Как може това празнословие? Как може? Ама казва: ако толкова лошо съм го казал. Нищо лошо не е казва човек. Чувате ли? И аз ти казвам: абе, този човек е бил някакъв служител. Не знам какъв е. Бил някакъв служител. Може би е бил разпоредител. Може би посрещаше хората. Но е бил някакъв служител. Коя беше причината той да говори такива празни думи и несмислени слова? Не е допускал какво? Не е допускал семето да попадне. Разбирате ли? Ама аз съм разпоредител, пък какво като си разпоредител? Ама аз проповядвам какво като проповядваш. Аз съм от духовния, какво като си от духовния съвет. Ако ти не допуснеш Божието семе да попадне вътре, ти тогава ще говориш празни думи и несмислени слова. Исус казва: вашето говорене да бъде да и не. А каквото е повече от това, от кого е? От дявола. Ами този човек говореше много повече. И това, което говореше и казваше, от кого беше? Да, но той казва: о, брат! И вижте, наричаме се братя и сестри. О, брат! И колко гордо го казва един. Това е наглост. О, брат, казва. Брати и сестри, чуйте сега. Празнословието и несмислените слова се характеризират като една от най-страшните болести на християнството. Чувате ли го? Хайде още веднъж ще го прочета това. Празнословието
и несмислените слова се характеризират като една от най-страшните болести на християнството. Празнословието какво е? Болест. Празнословието е болест. Онова нещо, което говориш, онова нещо, което опетнява Божието име, това е болест. Това, което произнася с твоята уста. Когато разговарям с братия християни, отдавам славата на Господ, че тук все още това не съм го чул и аз вярвам, че няма да го чуя, но много пъти хората употребяват някакви цинични думи. Разбирате ли, в самия разговор употребява цинични думи. И много пъти казвам на хората, не, замени тази дума с нещо друго. Това е дума, която се говори от света. Тази дума я говорят светските хора. Ако някой чуе това, което излиза от устата ти, и те питат какъв се, ако кажеш, че си християнин, то тогава ти не си по-различен от него. Разбирате ли, брати и сестри? Когато ние допуснем Божието Слово да попадне в нашите сърца и когато Божието Слово започва да преобразява нашите сърца, обърнете внимание какво става. Нашето сърце се разширява. Колкото повече се разширява, толкова Бог го изпълва. Колкото повече се разширява, толкова повече Бог го изпълва с присъствието си и със Святия Дух. И в един момент Святия Дух завладява твоето сърце. И ти не можеш да говориш такива лоши неща. Ти не можеш да говориш празни думи. Ти не можеш да говориш несмислени слова. Защо? Защото ти допускаш Божието себе да попадне в сърцето ти и твоето сърце се разширява за Божието Слово и Святия Дух се нанася там и Бог идва и прави обиталище в теб. И тогава не твоето сърце говори, а Бог говори чрез духа си. След малко ще чуете какво казва апостол Павел. Брати и сестри, искам да чуете това сега. Да ви кажа честно, това за първи път го откривам в Библията. Чел съм го много пъти, но сякаш виждам как Бог поставя, апостол Павел, нали, чрез Божия Дух, поставя нещо на едно място, където никога не съм обърнал внимание на това. И чуйте сега. Бог поставя празнословието в една категория с някои твърде страшни беззакония. Празнословието. Бог ги поставя в една категория с някои страшни неща. Чуйте сега. Ефесяном 5 глава 3 и 4 стихове. А блудство и всякаква нечистота или сребролюбие да не се даже споменават между вас, както прилича на светиите. И 4 стих. Нито срамотни или празни приказки, нито подигравки, които са неприлични неща, а по-добре благодарение. Чувате ли? Апостол Павел поставя празнословието в категорията на някои неща, които са много лоши. Блудство, сребролюбие, нечистота. Разбирате ли? И той го поставя в празнословието. По някой път християните празнословието го имат за нещо много елементарно. За нещо, което е маловажно. За нещо, което е все едно. Но сега след малко ще чуете какво означава всичко това и докъде може да доведе човека. Когато християни, чуйте, прощавайте, като християни, ние осъждаме прелюбодейството, негодуваме срещу кое? Неморалните неща, неморалните дела, които вършат хората. Но често само се присмиваме на празнословието. Попадали ли сте в някаква компания, където се говорят нецензурни неща? А вие сте християни. Вие не ги говорите, ама вие се смеете. Вие не ги говорите, ама на вас ви е приятно. Вие не ги говорите, ама се стоите там. Чувате ли? А ние осъждаме какво като християни? Прелюбодейството, беззаконието, ние го осъждаме. Казваме, това е мерзост пред Бога. Но когато някой говори, сякаш на нас не е приятно. Това беше преди, не знам, 2-3 седмици. За съжаление, там имаше и един християнин. Почнаха да говорят глупости. Аз казвам, хора, какво говорите, бе? Не ви ли е срам?
Как може такива неща тук? Ама ние сме мъже. Ама като сте мъже, не ви отива, бе, хора. И за съжаление този брат християнин си остана там и продължаваше да слуша. Ама пълни глупости. А ние осъждаме какво? Осъждаме това, което прави света. Но на нас ни е приятно да седим къде? Ами там, в тяхното присъствие. Ние хем осъждаме. Но Исус казва сега, добре, кога ние няма да седнем там? Кога ние ще отбягваме тези неща? Когато, кажи го сестра Филяна Симо, когато попадне семето, когато Святия Дух, когато си там някъде близо, Святия Дух ти казва, не сине, това не е твоето място, не сине. И ти чуваш гласа, ти го чуваш гласа на Святия Дух и се отдалечаваш от това, бягаш. Аз го преживявам. Преживявам го, пред Бога ви казвам. Дори понякога, когато тази сутрин пихме с моята съпруга кафе, казах, жено, искам да пием заедно с тебе кафе. Ходихме в заведението и вътре като почнаха там едни такива разни предавания, казвам, о, дяволе, я се махни от тука. Да, брати и сестри, това е истината. Пред Бога ви казвам, един християнин може да осъжда днес беззаконието, може да осъжда покварата на света, но дълбоко в сърцето си, сякаш той се съгласява. Когато стои там на място, където не му е място, там където седи, там където стои, там където дава ухо. И сега искам да чуете нещо много важно сега. И аз моля Господ тази вечер това да попадне във вашите сърца. Амин. Никога не съм виждал, казва един човек, хора, които могат да се подиграват и да говорят безсмислени слова и в същото време да изцеляват болни и да освобождават пленници от дявола. Никога не съм виждал, казва един човек. Хора, които говорят безсмислени слова. Хора, които седят там, където се говори покварено, там, където се говори нецензурно. Никога не съм видял такива хора, казва, да имат Божията сила в себе си. Искам да ви кажа, аз не съм видял такива хора. Никога не съм видял. Някой може да имитира Божията сила, но това е само имитация. И сега, защо? Исус казва в Йоан 6:63: думите, които ви говорих, дух са и живот са. За какво говориме тази вечер? Празни думи и несмислени слова. А сега сестра Кения Исус ни казва: думите, които ви говорих, дух са и живот са. На каква мисъл ни навява това? Че ние трябва да говорим какво? Думи с духа. Ние трябва да говорим думи с духа. А когато един християнин говори думи с духа, той ще изговаря благословени думи. И сега, обърнете внимание, казва така: думите, които ви говорих, дух са и живот са. Думите, изговорени с духа, докарват и какво? Живот. Когато един християнин е воден от Святия Дух, той няма да говори несмислени слова. Той няма да говори празни думи. Защо? Исус казваше: за всяка празна дума един ден ще застанем къде? Пред съда. Един ден ще застанем пред Него. И може би много хора ще казват: Господи, Господи, не помниш ли бе, аз тогава съм правил това? Не помниш ли бе, Господи, аз? И ще изброява някои неща. Брати и сестри, да, но Бог може би ще му каже: а помниш ли? Помниш ли онзи момент, когато ти си говорил несмислени слова, празни думи, когато ти си стоял в събранието на пресмивачи, в събранието там, където се говореха неща, които обеславяха моето име, и ти с твоето стоене там, ти обеславяше моето име? Разбирате защо днес няма силни християни? Това е проблема. Не допускаме Божието Слово. Добре, тази вечер сега Бог ни говори. И ако всички вие и аз, ако тази вечер вече го вземем при сърце, то тогава какво ще стане от тук нататък? Там, където се говори нещо, ще кажем: моля ти се, не дей да говориш това. Виж, не е добре. Бог не желая това. Ама ще каже: чакай бе, ти не къв се правиш?
Ама чакай, ти по-различен ли си от този свят? Да, аз съм по-различен от този свят. Аз не съм от този свят. Исус казваше, моето царство не е от тук. Аз не съм от този свят. Аз съм кандидат за небето. А там на небето няма да има какво празнословие. Няма да има думи, които са нецензурни. Няма да има думи, които са покварени. И аз съм кандидат за небето. Това е, брати и сестри, истината. Дано Бог да помогне тази вечер това слово да догоне в сърцата ни. Какви са нашите думи? Дух ли са? Живот ли са? Това е много личен въпрос, нали? Да. Какви са нашите думи, брат Коцо? Дух ли са? Ако са дух, те ще изцеляват. Ако са живот, ще творят живот. Амин. Това казва Господ тази вечер. Какви са нашите думи? И брати и сестри, апостол Павел ни съветва точно така, както би трябвало тази вечер всички ние да го разберем. Кое? Чуйте! 4 глава на Ефесяно, 29 стих. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви. Онова нещо, което грабна моето внимание, брат Ангеле, а само онова. Обърнете внимание, а само онова. И аз казвам, кое е онова? Никаква гнила дума да не излиза от устата ви. А само онова. Кое е онова? Което е добро. За назидание. Според нуждата. За да принесете благодат на тия, които слушат. Принасяме ли благодат на хората с тия, които разговаряме? Принасяме ли, какво означава благодат? Принасяме ли на хората нещо, от което те да се възхищават? Нещо, което да ги зарадва? Нещо, което не се чува в този свят? Нещо, което на друго място няма да го разберат? Принасяме ли? На мен ми грабна вниманието. Казва, освен, че никаква гнила дума да не излиза от устата ви, а само какво? Само това, което е свято, чисто. И аз казвам, добре, Боже, как ще стане всичко това? Като допуснеш семето да попадне. Ако тази вечер аз съм разбрал, че празнословието и всичко това, което Бог ще осъди един ден, деня на съда, че ще бъде причина за мен да отида в ада, то тогава какво трябва да правя аз? Тази вечер аз трябва да асимилирам и да разбера и да мисля и да си казвам, Боже, помогни, ако до сега някакси по някакъв начин съм бил немърлив в моето говорене, в моите несмислени слова, прости ми. От днес нататък искам да бъда под водителството на Святия Дух. Искам всяко едно слово, което Боже се говори и всяко нещо, което чета, нека да попадне в сърцето ми, за да може да го промени. Това е истината, брати и сестри. И тогава човека става силен християнин. Думите, които нямат за цел назидание и благословение, са празни думи. Чувате ли? Думите, които нямат за цел назидание и благословение, са празни думи. Когато ти разговаряш като християнин или като християнка, когато разговаря с хората, ако тези думи нямат цел да издигнат Господ, да назидаваш хората, и не само да ги назидаваш, но да придаваш на хората някакъв вкус, християнски вкус, те са празни думи. Те са празни думи. И сега словата на християнина са слова на власт и авторитет. Бог ни е дал слово на власт и слово на авторитет. Бог ни е дал слово да говорим лоши неща, да говорим неща, които говори света. Бог ни е дал сила. Бог ни е дал език, за да можем с този език ние да благославяме, за да може ние
с поведението си и характера си да покаже, че наистина ние сме християни и че ние имаме авторитет в нашите слова. Авторитет и сила. Я чуйте сега нещо. Един мъж, който имал авторитет в словото си, сила в словото си. Един ден той се обръща към слънцето и казва: спри, слънце, над Гаваон. И слънцето, и аз казвам, кой е този мъж? Исус Навин. Исус Навин спря слънцето. Да, ама Исус Навин не е говорил празни слова. Той не е говорил несмислени слова. Исус Навин говореше думи чрез духа. Разбирате ли защо днес има силни християни и слаби християни? Исус Навин беше потопен в Божието присъствие. Той никога не си позволяваше в живота нещо, което да каже, да изговори, което да нарани неговия всемогъщ Бог, никога не си го допускаше. Неговото сърце, неговия език беше благословен. Благословен език, благословено сърце. Брати и сестри, а той е бил човек като нас. Но застана и каза: спри, слънце! И слънцето, какво стана? Слънцето спря. Но както казва и сестра Фидана, той допускаше всеки ден Божието семе да покълне. Той се отдалечаваше от злото. И знаете ли, един ден той застана пред народа и казва: ей, хора, изберете днес кому искате да служите. На боговете, на които служаха бащите ви. Но аз и моя дом ще служим на... Той не позволяваше да бъде покварен в мисли, в език, в говор, в слово. Той не позволяваше. Когато и ние не позволим нищо да повлияе негативно на нашия език, на нашите мисли, на нашите слова, ние ще бъдем изпълнени с сила. Ако Исус Навин е спрял слънцето, то тогава и ти можеш, сестра Тине. Можеш! Защо? Защото Исус Навин е бил човек и ти можеш. Проблемът е там. Не допускаме Божието Слово да попадне в сърцата ни и да ни промени. Тази вечер, когато ще се приберем по нашите домове, кажете на Господ, дано не забравите това, което сте чули. Кажете на Господ: Господи, разбрахме за какво говорихме тази вечер? Ние сме говорили тази вечер за празни думи, несмислени слова. Ама аз до сега съм го правил, Господи. Прости ми, моля те. Сега това, което чух тази вечер, това е семе. Семе на живот, което иска да преобрази волята ми, езика ми, мисленето ми. Нека сега, Боже мой, да настане промяна в мен. Нека да настане трансформация и реформация. И нека да раста сега в сила. Ако вие тази вечер го споделите с Господ, при вас ще започне един процес. Един процес на обновяване. Един процес на растеж. Но ако вие не го позволите, искам да ви кажа, няма един. Утре само като попаднем на някаква компания, като чуем един виц, обичаме ли вицовете? Не дейте, брати и сестри. Не дейте. Това са празни думи. Това са измислени слова. Това са неща, които са мерзост пред очите на Господ. И сега казахме, че словата на християните са слова на власт и авторитет. Някъде да сте чели в Евангелията, Матей, Марк, Лука, Йоан, Исус да е говорил някъде несмислени слова и празни думи. Някъде да сте срещнали, поне на едно място. И да кажем: сега. Исус го е направил и ние може да си го позволиме. Дава много пъти хора да казват: пастора го прави, така че аз съм оправдан. Ама не гледате на пастора, бе. Както казваше едно момченце, с него пътувахме в една кола и той си лъже вътре. Викам: защо лъжеш, бе, приятел? Той е член на църква. Казвам: защо лъжеш, бе, приятел? Защо? Вики, пастора лъже, аз от него се учим. Разбирате ли? Да, но вижте, словата на християнина са слова на власт и авторитет. Марк 4 глава 39 стих. Исус лежи в лодката и спи.
И в един момент се повдигна буря. И учениците се изплашиха. И трябваше да го събудят. Учителю, спасени, бързо, загиваме! Един човек, който не говори несмислени слова и не говори празни думи, какво може да направи? Исус стана и каза: спри! Утихни! Халелуя! Искате ли вие? Искате ли да се молите за болни и те да оздравяват? Ами тогава спрете да говорите несмислени слова. Спрете да говорите празни думи. Това казва Господ. Това е причината. Вижте, връщаме се на стиха. Не може, казва. Чудно ми е, казва. Как може едно дърво да дава хем добри плодове, хем лоши? Не може, бе. Или са добри, или са лоши. Не може. Няма. Нека да сте видели в едно дърво плодове различни. Тоест, сега правят присадки. ма не ги тия. Ние говорим за това, което Бог е съдил, това, което Бог е дал. Вижте, това е проблем. И сега след малко ще чуете нещо, което казва и Яков. 4 глава, 11 стих, Яков казва: изворът пуска ли от същото си отверстие, или там от място, където извира водата, сладка вода и горчива вода? Не. Или пуска горчива, или сладка. Или е водата за пиене, или не е за пиене. Или си християнин, или не си християнин. Ето това е истината. Или си вода, която дава живот, или си вода, която не дава, горчива вода, която докарва смърт. Ами ето това е истината. Или си силен християнин, или не си, или си слаб. Или не си. Да. Кога можем да станем силни християни, когато тази вечер допуснем какво, бе, ангели? Словото. Да покълне сега. Ако ние допуснем, пак повтарям се, не знам колко пъти вече го казвам, ако ние допуснем тази вечер това слово, това зрънце да покълне, да попадне, да покълне, то тогава ние ще бъдем извор, който дава само каква вода? Вода. Нещо, за което целият свят днеска копне. Има хора, които жадуват за истината. Има хора, които търсят истината. Има хора, казват: уморени сме от този живот. На където да се обърне, се говори за пари. На където да се обърне, се говори за бизнес. На където да се обърне, се говори: все болести се. Няма някой да каже някаква сладка приказка. Хората са жадни. И за съжаление, и християните сякаш са се присъединили към този свят. И сега, като заключение на нашите мисли, каква е идеята на тези стихове на Яков? За сладка и горчива вода. Идеята е, че християнина не може да е празнословен и с поведението си, чуйте, и с говора си, той не може да прослави Бога. Не може в същото време той да покаже добър живот. Не може в същото време той да изцелява хора. Не може в същото време той да отива да се моли за болни. Защо? Ами защото има проблем. Изворът дава каква вода? Горчива вода. А когато един извор дава горчива вода, тази вода няма сила, няма живот. Един апел тази вечер. Ако искаме да сме силни християни, истински християни, ако желаем Божията сила в живота ни, трябва да вземем на сериозно тези слова. Чувате ли сега? Хайде още веднъж. Ако искаме да сме силни християни, ако истински желаем Божията сила в живота си, трябва да вземем на сериозно тези слова. Кои слова? Тази вечер това, което Бог ни казва днес. За да вършим делата на кого? На Исус. Трябва да се пазим от какво? От празнословие и несмислени приказки. Ако искаме да ходим в силата на Исус, трябва да се пазим от празнословие и несмислени приказки. Няма да питам дали се бориме с това. Аз вярвам, че ние се борим с това. Но вижте, има нещо, което тази вечер мъдрецът Соломон ни казва и ни учи. И той това ни го казва в 17 глава на Притчи 27 стих. Който щади думите си е разумен. Много пъти тук от това място казахме да са здрави какво? Вредни зъби. Да,
по-добре един човек да мълчи. По-добре един човека да не говори много. Защото след малко сега ще чуете, Притчи 10:19 казва, че в многото говорене грехът е неизбежен. Брати и сестри, в 5 глава 13 стих Исус ни казва, че ние сме солта. Но вижте, Исус продължава и казва, ако солта обесолее, какво става? С какво ще се осоли? Божието Слово. Да ви кажа честно, този стих много ме плаши. Не знам, мене ме плаши този стих. Казва, вие сте солта. Веднъж Исус се обръща и казва, вие сте солта. Но има опасност солта да Това много ме плаши. Защо? Ами човек без да осъзнае, един християнин и една християнка без да осъзнае, той може да се привърже към света, към това празно словие и несмислени думи и солта в него да обесолее. А една сол, когато обесолява, тя се хвърля. Разбирате ли за какво говорим тази вечер? Бог да пази от това. Вижте какви мъдри наставления ни дава нашия Господ. Колкото повече чета Божието Слово, толкова повече се възхищавам на всемогъщата мъдрост на нашия Бог. Казвам, Боже, няма нещо, което да не ме вдъхновява в Твоето Слово. Апостол Павел казва в Колосянин 4 глава 6 стих. Това, което говорите, да бъде винаги. Чуйте, винаги, кажете винаги. Още веднъж го кажете. Винаги. С благодат. Не от време на време. Не само когато си на църква. Не когато си с брат и сестра. А казва, винаги веде си и в работата, и вкъщи с мъжа ти, и с децата ти, и навсякъде. Това, което говорите, да бъде винаги с благодат. Наде. Подправено с какво? О, чувате ли? Подправено с сол. Една манджа се подправя, т.е. придава вкус, т.е. има вкус тогава, когато се слага сол. И сега чуйте. Това, което говорите, да бъде винаги с благодат. Подправено с сол. О, прекрасно нещо е това. Да се подправи с сол. Думите, които говориш на хората. Това, което всеки ден прави с хората, да бъде какво? Да бъде подправено с сол. Прекрасно нещо е това. Ако ние това се опитаме само да го разберем, ако се опитаме тази вечер това да го допусне в нашите сърца, то тогава знаете ли какво ще стане? Тогава ние ще знаем как да отговаряме на всеки го. Така казва стиха. Тогава ние ще знаем как да отговаряме на всеки го. Какво ще рече? Тук има нещо, което се крие. Ние ще знаем. Защо ще знаем? Защото в нас ще живее какво? Божия дух. И ние ще знаем как да отговаряме и какво да кажем на хората. Тогава, когато сме изпълнени с благодат и когато ние сме сол, когато придава вкус. И накрая мъдрецът Соломон казва, Давид казва в Псалом 1 глава 1 стих, блажен е онзи човек. О, халелуя! О, халелуя! Блажен е онзи човек. Кой човек бе Давиде? Кой човек бе Давиде е блажен? Блажен казва, онзи човек. Кой бе Давиде? Онзи човек. Който не ходи по съвета на нечестивите. И в пътя на грешните не стои. И в събранието на пресмивателите. О, халелуя! Чувате ли нещо? Блажен е такъв човек. Иска да каже, това е християнина. Това е Божието царство, Божия син. Това е кандидата за небето. Онзи, който бяга от покварата на този свят. Онзи, който е светлина. Онзи, който е сол. Бог да помогне езикът
поведението да бъдат подкрепени със Словото на Бога. Езикът и поведението да бъдат подкрепени с Божието Слово. Тогава наистина ние ще бъдем виделина. Тогава ние никога няма да говорим какво? И несмислени? Нека Бог да ви благослови. Боже, благодаря ти. Благодаря ти за това, Боже мой, че тази вечер ти искаш да ни приведеш по-близо до себе си. Защото живееме в един покварен свят. Един свят, където всеки ден ние се срещаме, Господи Боже мой, с поквара, с несмислени слова, с гнили думи. Господи, ти ни съветваш този час, че ние като Твои синове и дъщери, които сме претенденти за небето, Господи, че ние трябва да се различаваме от този свят. О, моля те, помогни ни. Нека всяко слово, което слушаме, нека да попадне дълбоко в сърцата ни, за да произведе плод на истина. И тогава ще дойде преобразяването, тогава ще дойде трансформацията, тогава ще дойде, Господи Боже мой, онова съживление и онзи нов живот. Помогни ни, моля те. Помогни, Боже, придай ни вяра за това. Всички ние се нуждаем. Благославяме Твоята свята воля в живота ни. В името на Исус. Амин. Амин. Браданчо, преди да изпеем една песен, да направя едно съобщение, за да може да влизаме в рамките на това, нали страка Линка? За пътуването. Мерси, сестрами. Обръщам се към всички онези, които гледат това предаване. В неделя сутринта няма да има излъчване на предаването, понеже ще бъдем в друга църква, така че ще ви помоля да ни извините. В неделя вечер ще имаме служение. От неделя ще минем към новото часово време, т.е. лятното време. От неделя, сега, идущата неделя, нашите вечерни служения вече ще са от 7 часа вечерта. Значи, ще минем с 1 час напред. Така че, неделя служенията ни ще бъдат от 10 часа пак, неделя вечер от 7 часа, четвъртък пак от 7 часа. Разбрахме. Ами добре, искахме една информация, защото в неделя може би някой ще иска да ни гледат, но няма да бъдем тук, ще бъдем на София, заедно ще послужим с една църква и в неделя вечерта с Божия благодат пак ще излъчваме това предаване. Имаме някои съобщения. На 6-4, т.е. на 6 април църквата ще има Господна вечеря. На 27-4 църквата ще има избори за ново ръководство. За смяната на часовото време казахме. Екскурзията, това е екскурзия, не посещаване, заедно ще проведем едно служение с нашите братя и сестри от Филиповци в неделя. Така че тази вечер казахме, че е последния ден за събиране, за събиране на средства. Който има... Така че накрая ще останем, да не губим време, за да може да навлезем в рамките на това. Ще останем и допълнително ще обясним някои неща. Брат Данчев, да изпеем една песен и след което Страка Линка може да изключи вече предаването, а ние ще продължаваме още дълничко.
Словото на Бога казва: изповядвайте греха си, очистете сърцата си. Той е верен да прощава и да те благословява. Името му е Исус. Словото на Бога казва: изповядвайте греха си, очистете сърцата си. Той е верен да прощава и да те благословява. Името му е Исус. Обичайте се, така ни учи Исус Христос. Един на друг да си прощаваме. Покажете любов, която Той ни научил, защото любовта ще ни спаси. Обичайте се, така ни учи Исус Христос. Един на друг да си прощаваме. Покажете любов, която Той ни научил, защото любовта ще ни спаси. Алелуя! Словото на Бога казва: изповядвайте греха си, очистете сърцата си. Защото чистите по сърце ще видят Божието лице. Нека да сме едни от те. Словото на Бога казва: изповядвайте греха си, очистете сърцата си. Защото чистите по сърце ще видят Божието лице. Нека да сме едни от те. Обичайте се, така ни учи Исус Христос. Един на друг да си прощаваме. Покажете любов, която Той ни научил, защото любовта ще ни спаси. Обичайте се, така ни учи Исус Христос. Един на друг да си прощаваме. Покажете любов, която Той ни научил, защото любовта ще ни спаси.